не трябва да се задоволява това време само с присъствие. Трябва да мислите за своите изяви. И да осъществявате това, което се нарича инкорпориране. Включване. В съвременните мрежи, научни школи, изследователски направления, творчески направления. Само един пример ще дам. Ръководителите на формациите Черга БГ и Дипло.ком, съответно Виничко Вилико, с вече международна популярност на дизайнер, и Владислав Василев са възпитаници на нашата университет, на нашата катедра. Много от нашите възпитаници вече имат световна изява, работят за световния пазар и тук в страната, и извън нея. Не трябва да чакате и трябва да мислите. Ще се информирате някога, но какво ще правите след това? Как ще развивате своя интелектуален потенциал? С каква тематика ще се занимавате? Дизайнер в каква област искате да станете? Като учитате, че в катедрата е широко отворена вратата за изследвания в различни области и съответно дипломиране. Поне 15 области, където може да се прави дизайн. Отчитайте и следното, че ако погледнете, вече стотиците завършили специалността. Над 50% са разработвали теми, възложени от реални фирми, външни обекти, работят за практика. Отиват там. Около 35-38-9% лични проекти за собствените институти в нашите. И да кажем, около 8% това са изследователските проекти на хора, които още от началото са решили, че няма да бъдат само създатели на решения, които са им възложили, а и те ще създават нови продукти, услуги и решения. Мислете за изяви, за участие в конкурси, търсете хора, с които да комуникирате. Не чакайте да сте готови и тогава да им се отбавите. Трябва да бързате на своя ред, да се запознаете с тези млади хора, на възраст от вашата, в този момент студенти, в различни фази на обучението си. Защото това ще бъдат приятелите и бъдеще. Последствие да искате, трудно ще може да намерите път към тях. Най-здрави са връзките около доста. Ето тези неща искате да споделя с вас, за да можете вие на своя ред да се освобождавате от всякакви рамки за връзки да вървите напред. Повод за това ми даде голяма степен и възможността да гледам чисто информативно какъв е състава на постъпилите в специалността и си признавам, че съм много приятно впечатлен, че да 20 души от вас, присъстващите практически тук, са били със сериозна заявка още в началото на своето обучение. Не казвам, че те са хората, които преобладават, доминират на поставите, но те по-своему дават който може да познаваш, защото всеки отговор сам своето бъдеще. Назад е отговорен към това бъдеще. Стига че да иска, той винаги може да мине през нея. И понеже четвърта врата, отопричната за мъртвите, е все още отворена. През нея не е минал още онен, който ще поднесе на човешкото общество забележителните резултати. Може да е всеки един от вас, ако той го пожелая. Това пожелание е свързано между другото и с усилията, защото ако се върнем към тематиката, с която се занимаваме, изграждане на образи, които ще ни трябва, когато създаваме нови продукти, услуги и всякакви интелектуални решения, се оказва, че тематиката съвсем не е проста, но поне до голяма степен надявам се на усилията, които положих
да изградим една представа, че визуалните образи могат да бъдат систематизирани в един семантичен кръг, като доверихме място на тези, които се разбират, могат да бъдат анализирани, нарекохме ги културна форма, на тези, които са чисто плод на нашите измислици. Вие бихте били много приятно изненадани творчески план, ако вземете творчеството на Гоя, един художник творил преди няколко века, като съвременен, абстрактен живопис, сам не можеш да обясни защо рисува така. Вземете съвременето са вие Ешер, който сам казва, а това, че е живял преди няколко десетилетия. Не мога да разбера защо творя така. Отишъл дори на психиатър, за да разбере нормален ли е. Нормален си му казал Оля. Това е нашето въображение. Сборната група на геометричните символите, където си дава среща са едновременно, но вече обединени геометричните построения и символите. Ако вие погледнете в съвременните теории и изследвания на тема символи, ще видите, че това е мястото, къде се събираш всички поточета на човешката култура и истина. Всички черпат от един извод и се гледат от един голям океан в познанието и истина. Добре, ние разказахме по-нататък, че в този семантичен кръг можем да поставим своя новосъздадена група, където е необходимо, за да постигнем максимален ефект. Показваме, че е възможно към К-формата, към А-формата, към ГС-формата да добавим в подчинителна форма от една точка на иерархиите и съпочинеността, елементи присъщи за другите групи, за да имаме контрасти. Вие ще чуете в теория на композицията, че най-силни са контрастите от типа голямо, малко, сложно, просто, да противопоставите тези начала. Точно те намират приложение тук и изграждат много стойностните ефекти. Посочихме мястото на решенията, които създава изкуството като стилизиране и на дизайна. И вече от тук знаем, че човешкият ум се стреми, когато става дума за промишлени изделия, не толкова да прави фантазиите, няма да ги купи купувачът. Купувачът, когато купува, иска да знае какво купува. Той не иска котка в чувал. Иска да види котката. Той казва, чувалът е упаковка. Не ми продавайте чувал. Следователно, позиционирането на дизайн решенията от пет споменати и демонстрирани типове и форми се поддава на разбиране. А това е много удачно използване. Но ако го продадем, ние ще го доукрасим с символни идеи или с абстрактни, за да го направим продаваемо. Зависи от това да го купят на всяка цена. Ами ще се обърнете. Да проводим желание. Идеята за семантичен кръг може да бъде коментирана, това е достатъчно обаче. Но тъй като самият процес създаване на образи е сложен дълбок, ще трябва ни да си вмутнем в дълбините му. Това ще направи на няколко етапа, тъй както гвуркачите не се гвуркат изведнъж рязко и не се покачват заради декомпресията изненадващо бързо, а внимателно. Тогава ще бъде необходимо днес да коментираме нов проблем, свързан с изграждане на образи. Като отчитаме, че този проблем възниква изключително често при презентации, при комуникации. Следователно, ние като дизайнери, изграждащи различни форми, не можем да отминем проблема семантична информация, информация наситена с смисъл и значение, и да коментираме четири възможни нива на диалог,
автоаудитория или творец изпълнител, тире възложител, оценител. То това са ролите, които ние ще играем като автори, творци и изпълнители. А в други ситуации, като ние пък наблюдаваме това, което други са създали, ще играем съответно ролята на аудитория, обаче просветена, на възложители или на оценители. Всички роли ще трябва да ни бъдат добре известни. Тогава картината за създаване на образи, достатъчно ясно поднесена, разбираем тук, търпи развитие, като кажем, когато искам да се изразя и трябва да решим, че другата страна обязателно ще разбере това, което и поднася, и другата няма да иска, няма да очаква. Ще използвам първите две нива, при които става дума за поднасяне на информационна информация, информация относно качества на създаваните продукти, обекти, услуги и всякакви решения, така че с лявото полукълбо, този, който наблюдава нашите решения, вижда визуални образи, чете текст да разбере всичко и да получи необходимата му информираност. Можете ли да отидете при някакъв, да кажем, ръководителна организация и да решите, че може да тупате по рамото и да приказвате на тих? Може, обаче той да наше срещнете с него. Вие във всички случаи ще отчитате, че това е непознат, на който вие трябва да правите впечатление преди със своя професионализъм, и да документирате с него нещата, които трябва да бъдат единствено поставени в фокуса на вашата комуникация и на вашата презентация. Тия нива се наричат ниски, ангажирани основно формалната логика, своята и на другите. Ще искат огромен потенциал и възможности да бъдат разигравани, но при тях разчитаме само на разбиране. След малко ние ще демонстрираме какви са възможностите на първо ниво, на второ ниво, което става дума за информация, но още тук ще забележим, че това е сборно място, първото ниво, и то няма ясна граница с второто. Тази граница е на взаимно привикване. Сложен е човешкият мозък. Не могат да бъдат описани в плана всички детайли и чувства на неговите виртуални зигзаги. Ще погледнем картината в другата и част. Има още две нива на комуникация, при които авторът разчита на манипулация. Да, той ще поднесе семантична информация, но акцентът няма да попада в нея, а върху желанието на трето ниво да упражни върху аудиторията емоционален отклик, такъв какъвто му е необходим, такъв какъвто той желая. Или да породи настройка на личностите срещу себе си, реално присъстващи или на огромни дистанции в пространството и времето, да се настроят на същата вълна, да се преживяват същите неща. Задействане в такъв случай ясното полукълбо. Тук вече формалната логика не играе доминираща роля. Тя присъства, но акцентът попада върху емоциите. Ако вие разчувствате някого, улучите, целта ви ще бъде емоциите, преживяването, настроенията, реакциите на другите хора, такива каквито вие желаете. Ваше ви одобряват, ще ви възприемат, дори да сте напълно непознат човек.
Но ще се иска култура, майсторство да бъде направено. Тогава дори напълно непознати вам хора, ако не ги потупате по работа, а само им подавате ръка, търсите тяхната среда, тяхното общуване, те ще се отвърнат със същото. Такъв ще бъде тяхния отклик. Това е вродено на човека. Следователно, емоциите ще отворят мисловността. Мисловността е ключът към съзидателността. Но вие не можете да накарате никого да мисли. Вашите учители може да са ни хайкали, че трябва да учите, че трябва да мислите. Предполагам, че голям ефект не са постигнали, както и моите учители, ако погледна, ако са ми разправили такива неща, признато, кой е другото. Защо трябва да го правя? Те ме атакуват на най-трудното място, мисловността. Искат аз да се причупя. Но аз не се причупвам и вие не сте се причупвали. Вземали сте го за сведение само. Но чрез емоцията, на трето ниво, ние атакуваме и мисловността в последствие. Какво правим на четвърто ниво? То е най-трудното, най-високо. Позициониране в тази схема, в този модел. И означава, като разчитане на економиката, на третото основно качество, на третото подтик на човешкото его, всеки от нас иска да знае. Години наред аз съм питал по време на среща с хора, които съм получавал. Оплаква ли се някой, че е глупак? Не чух до сега нито един потвърждаващ това очакване. Никой не иска да бъде така. Всеки иска да научава. Важното е как. Тогава съвременните ви препратя. Ние вече в нашия сте работили за бъдеще. Който се интересува от миналото, да се мърда там, да търси каквото иска. Истината е бъдеще. Сериозни игри за креативно и иновационно обучение. Правим нашата катедра. Правим го екип. Радвам се да отбележа с доктор Узунов. На четвърто ниво, вие сте вече майстор. Умеете да манипулирате. И като разчитате на този трети фактор, че трети подтик на човешкото его е да знае, тогава вероятно ще придобиете и ключа как да отварите мисловността на хората. На четвърто ниво, ако вие го изнесете, не скучно, а изумително, майсторски спредено, знанието, познанието, с емоционални фактори и носители, хората ще отпитат на вашата прокара да мислите. Аз това очаквам. Но толкова трябва да бъде направено интересно. Нашите сериозни игри ще бъдат най-шантерите на този свят. Не правим система, в която да хвани някой за ръка, да го кажем, аз сега ще научим нещо какво. Няма ги да правим още в света. Но вече сме в компания и с най-силният център в света в Великобритания. Постепенно развиваме своите контакти. Докторанти работят в тази област. Ето покана и за вас на време. Натам гледайте. Към бъдеще. Миналото няма нищо. Миналото има трупове. Призраци. Все, те могат да се възкресят. Никой не се е върнал от там. Шансът е единствено на бъдеще. Това е истина. Оказва се следователно, че на трето и четвърто ниво ние сме великите манипулатори. Аз очаквам от вас, защото е постижимо да бъдете това, а на думата манипулиране няма нищо срамно. Това е умението да внушавате на другите хора, да печелите тяхното внимание, тяхното доверие. А защо не е приятелството, независимо какви дистанции ви делят?
на интелектуалната съвместимост с други индивиди. Тогава на ниво мисловност, чрез знание, познание, поднесено изумително, значи аз самия, как е казано, за да уча, някой трябва да бъда по-умен, за да може да сравня. Ще научите нещо от мен или няма какво да науча. Ето вие ще трябва да създавате за себе си и онова изумително познание за различни сфери на човешкия живот и дейност, за различни сфери на знанието, които да поднасяте неповторимо и да поращате от другите хора, желание да влязат там. И хората го правят. Тогава чрез мисловността, вие задвижвате и тяхната емоция. Познанието поднесено супо, тъй както го правят сега в образователната система. Няма кого да вдъхнови. Не поражда емоционален отклик. Това е слабото място в образователната система, не само на нашата страна, на съвременните университети изобщо. А когато е и интересно да правим, слушам, да, ето тези четири нива на поднасяне на информация. На първо ниво ще го нарека особено повърхностно семантично. Накратко ще описвам и ще представя обекти, процеси, системи, организации, личност, всичко. Толкова кратко или толкова разширено, ограничено разширено, икономично разширено, че както се казва, то ако искате да занимавате някакъв изкушен в професията си предприемач, препоръчвате тук, като се качвате с асансьора от партера до третия етаж, където е неговия офис, да сте му обяснили за какво става дума. Ако не сте му обяснили, вие и в офиса му няма да обясните кой знае какво. На второ ниво работим също с информация, но тя е в разширен вид. Според случая, може да бъде огромна, потресаващо от окно. Нека да започнем с първите две нива. От тук нататък моят разказ ще става поначало и само информатиран. Тоест, подготвени са множество примери и задача ще се следва сега до следва. Да бъдат коментирани. Докъдето стигна. Привежда съм много. На първо ниво на диалог автор-аудитория. Може да разгледаме следните примери. Няма да бъде необходимо да водите обязателно записки, аз ще подготвя материала и изписвам в такъв вид, че ти от вас отношение ще могат да го получат. Обекти с общо предназначение, изображение на творчески идеи и решения, технически, художествени, автентично, съответно на съспенса. За него той казва, съспенсът е това, за което знаете, че ще се получи нещо, но не знаете какво точно. Докато в трилър знаете. Съспенсът не ви дава такава възможност. Виждате преди всичко акцент върху чисти визуални картини. Какво е тяхната сила? В фразата, която е известна от съвременните изследователи, че картинката струва повече от 1000 думи. Ще трябва да се научим да създавам такива картини, които ще носят кратка, синтезирана, сбита информация сама за себе си. Технически решения, продукти за продажба, информация за iPhone и още какви ли не. Във всички случаи те са насочени за пазарно въздействие. Те ще трябва да носят такава информация, че всеки ден с кратък поглед да добие едно, което му е необходимо. Ако можете с минимум
специалния орган постигнете, вие сте си свършили работа. Както виждате, обаче, много често, специално използвана за рекламата, се държи за търговската марка. Ето търговската марка. Чарути, Шанел и така нататък. Вие ще изграждате чужда търговска марка. Ако работите като професионалисти за някого, вие създавате имиджа на неговата търговска марка. Тя ще се появи върху продукта. И вие ще създавате славата на организациите. Ще създавате славата на своята собствена организация. И ще трябва да измислите още от сега каква ще бъде тя. Какъв ще бъде нейният символ. Какво ще бъде нейното име. Не толкова просто да бъде направен такъв избор. Следващата възможност ще бъде кратки графично текстови описания. Нека да покажем на примера. Кратко, но само с картинки понякога не става. Защо? Защото картинките не могат да покажат всичко, от което искаме да се докоснем. Тогава използваме словата като текстове, изговорени или написани, респективно прочетени, и ще може с помощта на такива изображения да разкрием функцията, предназначението, структурата, конструкцията, как е изградено това решение, от какви елементи е съставено. Как са свързани те помежду си? И така нататък. Принципа на действие. Ще го изследвате, ще видите какви физически операции приключат в него. От какви структурни решения може да бъде изпълнено. Ако един продукт търпи, бихте могли едновременно и функцията, и структурата да изследвате, използвайки и графично изображение, и текст. Малко и кратко. Винаги ще мислите в такъв случай. Колко дълго трябва да бъде описанието? То трябва да бъде икономично, защото никой не иска да чете абсурдни дълги текстове. И веднага, нека да кажем, инструкциите на Дейвид Огилви, един от великите дизайнери, особено на рекламния дизайн, който казва, ако правите реклама, то тогава никога повече от 16 думи в едно изречение. И само една идея. Нищо повече. Опитайте се да се правите на себе си на Огилви и ще станете за посмешище. Пазара няма да ви иска. Няма да ви чете, няма да ви обърне внимание. При това 16 думи, но Господи, изключително точно подбрани. Всичко излишно аут и свързаност, останало само от това, което ще описва същности. Казахме, че в този случай на това момент поставяме функцията и структурата. Защо? Защото няма по-важно от това. Нищо друго няма сферата на таксономията за всички области на познанието, да се говори за функция, предназначение, какво ще прави, как ще прави, структура, как ще бъде изградено, как ще бъде композирано, как ще бъде оформено като реално практическо решение. Ние ще създаваме такива. На първо ниво, обаче се налага по някой път да не стоим в най-низките нива на съвсем кратките изложения, а да бъде малко по щедри на описание на информация, т.е. да отиде към по-добър информация и както ще покаже следващия случай, отново сме на първо ниво, но за да се получи необходимата пълнота на разбиране, текстовете нарастват. Отново е първо ниво. Но се оказва, че ще има случаи, когато не можем да спечелим само с елементарна картинка. Хората
хората ще искат да знаят обстоятелства, детайли, качества, характеристики, кое как действа, по-точно описано, защото сам ви бих е казал, много добре, че ми показвате тази картинка, но мен не интересуват неща, които тук ги няма, затова се въздържат. Самият пазар иска от нас, но не само той, и всички сфери на човешката дейност искат решения от този тип, което е достатъчно икономично, но не телеграфически ще описваме своите решения. Някаква функция използва. Пример, който току-що разгледах, посочен е децата, че отиваме към горните нива, към горните пластове заряди, на това първи ниво, още сме тук. Но погледнете, разликата между първото и второто е взаимното постигат една и друга посока, няма рязка граница, искам да кажа, и второ, и първо и второ ниво, за сега сме още на първото, може да отиде като добавка на трето ниво и на четвърто ниво. Сега внимание. Говорим, че тук поднасят информация, а тук говорим за емоция и за мисловност, показва се, че когато сте майстори, ви може да представите своята информация на първо ниво, като и добавите емоция, като и добавите мисловност, но отново по принципа да са подчинителността. По този начин, вие ще обогатите формулната информация с елементи от емоционален тип. И ето да кажем разказът на тема фигурите от Наска и текстове Бушидо, Пътят на самурая, творчеството на Кани Пикасо, знаете какво, прекрасни сюжети, един съвременен творец, ювелирен Гюгер Дюра, Тадж Махал, уникалното творение по Бесвартилов, индийският Махараджа, Кьонската катедрала, Айфелова кула, мостът на Акаша и какво ли още не съдължество, картинки и текст. Отново хори до поднася ли информация, но е смесване с точно програми този емоционал и постигаме ефект. Информацията се чете с повишено внимание и интерес. Но и сте майсторство. Как тази информация, която може да бъде предназначена към изключително взискателна аудитория, да бъде направена разкрепостена, но умна, като се добавя към нея емоционалните мотиви. Не може да отречем, че да добавяйки към описанието за творчеството на Кани Пикасо, ние няма да бъдем повлияни от това впечатление, на което остават между впечатляващи. Покрай информацията има място и за емоции. И още една картинка, когато към първо ниво информация добавите един излъж за четвърто ниво. От тук се прицелвате и си вземате нещо от мисловността. Добавите и към информацията и вижте какво се получава. Окото на Бог. Космически обемът, фиксиран от изследователските системи на човека, но когато прочетете текста, освен кратката научна информация, вие ще посетите контакта с това, което никой не може да обясни. Никой не може да обясни происхода на Вселената и на човека. Няма такава възможност. Дори за милиони години хората пак няма да могат да обяснят всичко. Просто ще търсят. Защото вероятно парадоксът е това, че от друга информацията, която е голям обект,
изчерпателно. Всичко е необходимо, че е предказано. Системно изследване и описание за функцията, структурата, качествата, начина на употреба на хръдръжката, включително маркетинг за презентация, продукти, рекламните талози, ръководства и т.н. Едно описание на тема, какво представлява играта Paintball. Разглеждам само за вие ти представяш, че тук е необходимо сериозна работа върху отчастие на информация. Или портален сайт за футбол и залагане. Камера анонимна, автономна прочен. Представя на продукт, какъвто преди може да се даде ближе на това. Иде на агрегат с КСКП. Написание на Ютия. Тук е пазарна презентация на автомобил. Няма една критика са, но за да може потребителя да получи цялата необходима информация и да реши да купи вашия автомобил, не някой на друг. Или примери за указание как да се използва. Това е с поредица от картина. И така. Трябва да кажем, че дизайнер ще бъде изправен обязателно в своите теми, който дава нови решения, което да работи само на първо ниво, защото ако трябва да направите един фирмен каталог, а такива се готвят при създаването разнообразни решения, вие не можете да се сдобите с една-две странички, една-две картинки. Няма да стане каталог. Най-много да стане дипляна, брошурка и толкова. Вие ще трябва да дадете обилна информация. И погледнете, примерно, ако вземете един съвременен електронен продукт, колкото и информация да има, все нещо липсва. Разчита се и на интелигентността на потребителя, който ще може да разчита на минал опит, за да разбере всичко. А понякога това се оказва дори недостатъчно. И ще ви трябва специална информация. Ето колко хищна по отношение на дълбочината, която стига е идеята и е безкомпромисна. Трябва да го направиш. Иначе продуктът ще бъде непълноценен. Това е възможност. Да илюстрирам анализа и синтеза на решения, които съм създал, които обсъждам. Или как да си направим оригами и така нататък. Когато вие създавате решение и ги представите на своите възложители най-напред, с тенденцията да се превърнат в пазарен продукт, вие трябва много добре да иллюстрирате функцията и структурата, без да пестите картини и описания. Трето. Фирменият презентации и каталози. Нека да го разгледаме. Каква форма ще има инфостранно, но тук дизайнерът ще трябва да покаже своето умение да представи продукти, линии, решения, технологични възможности и най-вече он е игрив имидж, който съвременните фирми, дори работещи с метал, искат да покажат вдъхновеното си място и присъствието на професията. Това вече не е само демонстрация, ние правим железни изделия, а ние дори естетика заявява техники. Със своите производствени процеси и възможности, със своите резултати и със техните представи. Ето ви разширено описание. Примерно архитектура на бъдещето.
създаването на нови продукции и нови материали и технологии и някакво описание. Вие във всички случаи, за да аргументирате дадена идея, искате да направите нещо, ще разработите такива материали, да ги представите, за да убедите пазара, даден възложител. Какво представлява тази технология? Едно е да му разкажете, че има технология, която използва умни, интелигентни компоненти, а друго е да създадете ето тази разработка. И да представите такива технологии и материали. Дали ще ви ползвате източници или ще компилирате такива, или ще добавите и свои идеи, но това е една много силна възможност да аргументирате своите идеи. Може да разбирате това на първи план. Неща, които може би ще ни предстои да правят, ако може да заедно. Тогава, нека на това място да добавим. Ако тръгнете по този път, вие ще стигнете до защита на интелектуална собственост. До патенти за устройства, методи, материали, състави, за полезни модели, за дизайни. И ще трябва да имате готовността по примерно такъв порядък, който е дефиниран от държавните патентни ведомства на света по една и съща форма да работи целия свят. Аз ще трябва да разкрия същността, принципа на действие, как ще изглежда, ако бъде решен, какви части бъде подкрепили, какви претенции ще имам аз. Вие ще стоите обязателно в своето попреще бъдеще, изправени пред две ситуации. Първата, ще ви възлагат задачи и ще ви плащат за тяхното изпълнение и е зависимо къде и за кого работите. И ще получавате заплата. Ако това ви устройва, живейте както искате. Втората възможност. Вие създавате уникални авторски продукти, чието притежател ще бъдете вие. Ще ги защитите с интелектуална собственост и ставате пазарен монополист. Дали ще го използвате, но поне в съзнанието ви това като възможност неотнимаемо вече стои, защото дизайнът на бъдещето няма да бъде след някакво десетилетие, тогава вие ще бъдете зрялата. Той няма да бъде същия, така какъвто е днес. Всичко се променя. Епохата, в която живеем, е бясна. Така и го правят. Каква е целта? Всеки, който не може да се адаптира на нея, четете думите на Серджо Зима, бивш вице-президент на Кока-Кола, като не можеш, умри. Буквално така е написано в него. Защото на пазара не е място за разходка. Ти не оставаш и не загиваш. Нека в нашето съзнание да се вижда, че това не са досадни примери, а това са примери, които сега се стават пред мен, с една полука. Това може да се случи. Но съставяме систематизация. Дали това ще бъде научни, каквато е периодичната система на инженерия? Вярно, че няма да я преоткриваме, но вероятно дава пример, че когато вие бъдете човек на знание, а не за наличие дизайнер, вие нямате голям шанс като за наличие бъде. Вие имате шанс като носител на знание, въз основа, които ще създавате иновации. Ето ви една еднистична систематизация, каквато вие вече правите. Вижте нова светлина. Не е необходимо да се мисли по друг начин от себе, когато се прави проектно изследване. И вие трябва да обосновете
каква новост ще предложите на пазара? Ще трябва да влезете в бранша. Въпросно на техническата литература. Патенти и проспектите, какви решения се предлагат? И се правят много задълбочени изследвания. На базата на тях, както споменахме, могат да бъдат осъществени анализи на силни страни, предимства, тенденции, възможности, негативи и начини за преодоляване на съществуващи бариери, задръжки, забрави и така нататък. Систематизациите следователно стават към второто ниво и те имат изключително голямата научна стойност. Ако вие направите дисертация някога, а някой от вас много вероятно ще се обретират, висшата претенция на тази дисертация е познанието, което вие създавате, без прецеденти, вие правите нещо ново и се облягате на своите приноси. Какво ново създавате вие? В няколко аспекта. За науката. Какво значение ще има? Какво значение ще има в научно приложен аспект? Как новото, което създава, би могло да се приложи в практика? По-нататък. Практически приложения. Разработки. И накрая методически създаване на пособия, програми, средства, с чиято помощ могат да се обучават и само обучават други хора, за да вървят по пътя, който вие разкрихте за тях. Но след себе си това съзнание, че след придобиването на бакалавърска степен, вие можете да завършите магистърска степен, а след това докторатура, защото светът дава най-големи предимства на тези, които съмеят да заявят желанието си за изява в областта на научното изследване. На всъщност ниво може да бъде приведени детайлно описание на теоретични изследвания, учебници, по които хората да се учат, монографии, книги с резултати от изследвания. И ето ви един единствен пример. Темата фотоапарат и вижте в какъв обем цялото изследване на възможностите, свързани с темата фотоапарат, в един много обемни с материал. Това са вече продукти, които отиват в посока научно-изследователска работа. Кое маркира основните идеи на съвременния дизайн? По думите на академик Капица, 25% дизайнът и дизайнът са теория. 25% изобразителни умения, рисовални и графични техники. 25% умения за научно изследване и 25% изобретателство, иновации. Другото е за речи. Този дизайн за речи си отива. Той ще остане. Но ще бъде в долните пластове на средно интелектуалните възможности. Къде се печели най-много? С високо интелектуални продукти, услуги и решения. Вие не можете да ги съгласите сега. Но в бъдеще, да, ако тук се програмирате, че някога вие ще искате да създадете един мозък, базиран на знание. Иначе се остава човек като луна. Отразява се луна и това така не излъчва. Следваща възможност на второ ниво. Маркетинг и проучване. Ето и резултати от маркетинговите проучвания. За разлика от предишното едно научно изследване, проучването на пазара иска да се глумнете, да съберете информация и да започнете да я систематизирате, да я анализирате и да изваждате от там изводи, препоръки, заключения. Резултати от дипломни работи, специално и дисертации, се моделират малкото време и внимание на тази тема. Това, което ще направите като
своя дипломен проект, какъвто и да е той, която и да е от областите, примерно, да решите проект, възможно да върх, да решите собствен проект за вашето бъдеще или пък изследователски, във всички случаи ще бъде вложено знание, протича под ръководство на научение, предупредително, което ще трябва да ви въведе, за да ви измислите вие, а за да може да ви покаже пътя, по който възходящо ще развивате своите идеи. На това бих могъл да кажа, че в специалността има, за разлика от други специалности, изключителната възможност човек да покаже на практика какво е състояние да съществува. Към вече от миналата 2005 година ние имахме изумителна сесия, когато тя не е била единствената, но е една от показателните, с която на дипломен проект вие можете да видите разработки на спортен автомобил, реално изпълнение движение на автомобили граждански, на мотоциклети и на други транспортни средства. Десетина души можаха да покажат блясъка на човешкия ум и на това, което един глас специалист може. И на всякъде имаше собствен принос и теоретични знания. Но пример, при който на второ ниво могат да бъдат включени реакции, които отвеждат до впечатленията, които ще създадат емоционалните въздействия и добре представеното познание или знание. Тогава няколко примера на тема лудата крава е рока на път към Юпитер, където под формата на информация на нас не се предлагат изумителните шансове да преживеем историята на своята слънчева система. Защото всяко нещо, което ни притежава, всяко нещо, което ни липсва, е онова, което привлича вниманието. Онова, което връзва на себе си загадката на невъзможността да проникне там. И тези чрез интелекта си, чрез въображението са. Реакции за това. Ще продължим с следващото. На второ ниво рефлексии. Рефлексии означава размисли. От проблем представен на второ ниво, но свързани с четвърто и трето ниво, и ето един разказ от гледна точка на семантичната информация за Зигмунд Фройд и разкритията му за човешката личност, дори няма нито една картина, но показваме силата на вербалните решения, на текстовите, на речта и на написаното, когато ние можем да помним не толкова само картина на едно научно познание като информация, а и лично отношение, защото Фройд неповторимо си е извоювал място с едно, разкривайки ни силата на сексуалния мотив в поведението на човека от малък в 7 типови етапа, през които протича човешкия живот. 7 са, описани от психология. Друго няма. И първият е зубалният, когато човек бозае. Фалическият от фалос проистича, когато детето осъзнава своя пол, но не може да го обясни. И единствено изключителната му проява на човек в пълния блясък започва да се вижда, когато то започва да бута там, до коса. И вие ще видите в книгите, той седна у него величество, малкият човек на един цокал, щастлив, неповторимо щастлив. Не можеш да останеш равнодушен, когато четеш за Едиповия комплекс.
за онази ревност между сина и бащата. Кой притежава майката? Майката не е роднина със съпруга си. Майката е роднина със сина си. Не е ли така? Седът има една претенция, защото е се пръгнал от нея от утроба. И всичко го свързва с нея. Магнетично и неповторимо. Значи, има място за ревност. И вие знаете къде отиват едиповите комплекси. До опция убийства, до кръвосмешение. Толкова силни неща, при които човек просто не може да бъде безразличен. Това от пришли за света, взима от твоя. И когато го разказва, ти виждаш част от себе си. Също така на второ ниво, когато бива изнасена информация, може да постигне ефекти от емоционален изловен тип. Защото когато четете за Александър Велики или гледате филми за него, вие не можете да ми изпитате вдъхновението, че един човек е можал да стигне до това на 30 и няколко години отишъл от света, за да не бъде забравен за никога. Съжалявам, че в днешно време някои наши съседи се правят на македонци. Не са. Александър Македонски просто е живял като представител на една от държавите на Древна Гърция, на тази територия. Само едно предупреждение към нас самите, ние да избиваме това. Добре, с този пример, последна тази група, може да считаме, че предостатъчно я отдохнихме с внимание и сега е както за трето и четвърто ниво. На трето ниво ние човъркаме, ние манипулираме, жадно, пристрастно и вдъхновено. Манипулираме емоциите. Опитваме да внушим на другите хора такива чувства, каквито нас са ми сполетели. Въпросът е, ще мога ли да ги предавам? Това се оказва изпълнимо. Ако използваме само визуални картини, всяка една от тези картинки още към тях ни освобождава от това, което знаехме вече на първото ниво за функция и структура и така нататък. Тук се тръпава друг. Интимен на преживяване, на състояние, на впечатление, на фантазии и на въображения, на настроения. Може нито една дума да я кажа. А тази веднага ще ви напомни примерно за една от песните на Лед Цепелин, за една дама, която си купила стълбище към небесата. Вие ще видите части от собствените си фантазии в тези картини. Нещо познато има в тях. Познати са преживяванията, емоциите от тях. И веднага виждаме. Тук не е необходимо някой да ни обяснява какво виждаме. Ние се ориентираме в тази поредица от изображения, които пораждат у нас преживявания. И в следващия миг сами сме готови да се уловим, че освен преживяванията, спонтанно се е появила мисловност. Мисловен процес. Той е случайен характер. Защото знаем, че вече доминира дясното полукълбо. За разлика от предходните два случая, където доминираш формалната логика. И ние се преживяваме, приемаме посланията и на своя сме готови да изграждаме картини, с чиято полза да може да представи послания.
Възможно е обаче, но това трудно ни е. Към своите картини да добавим текстове. Дали това ще бъдат единични думи, реплики, фрази на бележити личности? Дали това ще бъдат сентенции? Но във всички случаи ще покажем, че на трето ниво удивително силно ще бъде впечатлението, което ще упражним върху своята аудитория, ако добавим и текст. Защо? Текстовите обикновено служат да изградим насочени асоциации. Предходната поредица нямаше текстове. Асоциациите са свободни, са свободни. Всеки мисли, къде е бил щастлив край морето. Картините не съвпадат, защото създанията са различни. Но тук вече текстовите позволяват да организираме пороя, потока от мисли и думи. В онова време, за което ни е подсетил автора, ето тук на шега той казва, бъди различен. Една мисъл на Хърбърт Уелс, този, който не гледа на текст, се оказва най-позак. Тук е една мисъл на Габриел Маркес. Маркес сам разказва, че когато за пръв път прочел творчеството на Кафка, светът за него се променил и разбрал, че всичко, което пише, вече няма да бъде писано от него. И започва да пише по оня фантастичен стил. Прочетете книгите му, 100 години съм там. Няма кой да пише на полковника, за да разберете колко гениален може да стане и вашия полковник. Но ви трябва, дами и господа, не да се съобразявате по вашите квартални представи, че сте най-умният пич или дама на хората си. Със световни ежбалони трябва да се съпоставите. Докато не го направите, не си въобразявате нищо. Не след това, за което претендирате. Вие няма да повторите примера на гениите. Те само ще дадат примера, какво трябва на своя да се стремите. Без това не става. Затова е смачка на младеща ни деска, няма идеала. Идеалите ги създават типове, които са чисто просто индустриални продукти. Картината е много по-обманваща. Вие сами ще я разберете, но когато разберете, пак ще се обърна към Пинкла, 10-те години ще са минали и ти ще се разбрал, че не се опиша. По-нататък, на трето ниво, митове, легенди, сказания, притчи, приказки, удивителни хипотези, загадки, страхотни истории, странни творения, преживявания, събития, разлиз. Ще ви прочета за такава. В Индия концепцията за рая е дърво, изпълняващо желание. Когато се прави на това дърво, всяко негово желание се изпълнява веднага. Няма никаква задръжка, никакъв един продукт между желанието и неговата реализация. Човек дълго време легнал да спи под такова дърво, изпълняващо желание, което се събудил, почувствал силен глад и помислил. Много съм гладен, виждах изгледа да има знакова храна от някъде. И веднага от някъде се пръгнала храна. Направо извирала от въздуха, много вкусна храна. Човек е бил толкова гладен, че не помислил откъде се е появил, когато се гладен е много дълго не умислил. Той започнал веднага да яде, храната е била така вкусна. След това, когато гледал и преминал, той се отгледал много. Сега той е почувствал удовлетворение. Появила му се друга мисъл. Сега, ако имаше нещо за пиене, прави няма за рани и веднага се е много прекрасно вино. Лежейки в сянката на дървото и спокойно пивайки от виното, обдръжка му прохладния вятър, прави той започнал да се изявява. Какво става също? Може би аз спя. Или пък тук има някакво привидение, което си правят, че ми спя. Дървото изпълнява всички желания. И предели се други, те би ужасни, жестоки и отвратителни. Именно такива, каквито той си представя. Човекът се рефлектира с мисъл. Сега те сигурно ще ни убият. И те го убият.
ще добавим към тази категория. Лична мисия и изява на декларация за лична мисия. Да заявите пред света. Един ясен, добре, то смислен и балансиран текст. Какво ли сте получили? Какво се заключава съществените цели във вашия живот? Какво искате да постигнете и какво смятате, че ще направите? Когато нямате визия, вашият апел се пълни като сурватка в полупразна далека. Много добре. Когато имате мисия, а след това и визия, те ще действат като структура, атрактор за нашия мозък и най-доброто пришло да си вижда усилите именно това, за което мечтаете. Тази идея за мисия, а особено за визия, е изключително важна. Българските фирми нямат визия. Българските фирми са правени от хора, които си въобразяват, че разни идиоти ще дойдат да работят при тях. Предмислите, че не сте гласкави за вас. Даже може да мисля, че сте кретени. Защото те не са. Защото ви плащат колкото те искат. Знаете ли каква е средната заплата в България? Но практиката не е такава, на всякъде. Значи това, което ми се казва, ще търсите силните организации. А силните организации няма да ви искат, ако нямате визия. Ако нямате идеи, за какво сте им? Те са силни без вас. Има неща, за които човек много сериозно може не само да мисля, но и да се надява, че именно такива неща ще му се случат. А когато се създаваме в организация, запомнете едно. Не измисляйте, българската си организация, че те какво чека, че това става на пазара. Нищо подобно. Трябва да е организация, ако ще се създадете. В която има организационна култура. И тя да почина на визия, като вие ще се създадете, ако вие ще създадете такава организация. Целият цяк е главно за визия. Вземете най-сериозния вътрешен човек. Опишете го на бляска визия. Вижте как той ще реагира като дете. Хората са главни за визия. Там възраст няма. За това са ведомите, които те и говорят. Създавите от организация с организационна култура са емоционално привързани служители. За да не е много добре това. Защото чудото, което ще направите организация, ако имате организационна култура, ще бъде спойката. Онова, което ще управлява хората в организацията. Защото когато има визия и всички знаят какъв ще бъде нашия живот, когато се трансформира това дело, ние знаем, че се стигнем към стойност на неща. Ще спомена играта с думи, за която имам подготвен за вас съвсем лов текст. Ще ви го предоставя, за да може да играете. Защото това е една от най-богатите възможности за човешкия ум. Играта с думи. Автоинтервизата, аналогия, преживяване, психодрама. Ще мога да ви покажа още тези неща.